Никога, ама никога не подценявайте Испания. Франция го научи по трудния начин, след като тяхното атомно нападение бе тотално обезличено и Испания ще играе на финал на световното първенство по футбол. Как се стигна до отстраняването на Франция от Мондиал 2026? Гледайте в следващите минути. Вие сте с точно попадение. Започваме. Франция се превърна в абонат на Испания след 3 поредни загуби. Първо на Евро 2024, след това в Лигата на нациите 2025 и сега на световното през 2026 година. И трите загуби на полуфинал. Тема, която определено заслужава коментар и се радвам да видя тук в студиото Николай Илиев, Бойко Димитров и Иво Вецев. Най-вече се радвам за Иво Вецев, който винаги има какво да каже. Подготвили сме един колаж, който сега ще покажа на нашия телевизор. Как Иво се подготвя за нашите предавания. Мисля, че абсолютно по този начин. Това е докато го правиш този колаж. Не, чак такива възможности нямах, но нашите зрители могат да се запознаят добре с личността на Иво Вецев, който днес отново ще покаже, че е способен да наранява. Той даже пред портрета на Роналдо си пише. Така е, той отрича. Само, че нещо, което трябва да призная, това е фанелката на Реал Мадрид, по принцип. Забелязвал си добре. Така, откъде да започнем? Преди да минем към Испания и това, което се случва в матча, искам да припомним едно кратко изказване на Иво от предишния епизод. Единствената въпросителна е кой ще играе ляв бек за Франция, защото ако пусне Лука Дин, според мен Ямал може да направи матча на турнира. Иво, ето че наистина показа тактически познания и Люка Дин така се превърна в големия грешник за Франция. Предполагам, споделяте това мнение, след като бе виновника за дуспата. Един от 11-те. Ламин Ямал може би не направи мача на живота си, но пък ще играе на петал. Ламин Ямал изигра много силен двубой, по-моему, защото видимо не е готов физически, видимо малко му липсва скорост, малко му липсва техника. Според мен контузията го тормози все още, но той игра нещо като плеймейкър. В баскетбола има един термин, point forward, когато крилото ти всъщност е плеймейкър. Нещо подобно видяхме и в матча срещу Франция. Ямал беше изключителен, с много бързи подавания, много бързо успяваше да обърне фланга на атаката и според мен беше, въпреки че според статистическите сайтове получава сравнително ниска оценка, спрямо особено защитата на Испания, Ямал беше с ключова роля за тази победа. Особено в задържането на топката, в пресата срещу Франция. Изобщо за мен беше един от така най-зрелите мачове на Ямал, които съм гледал аз. Така наистина, защото изключително много ангажираше десния фланг, пък и не само десния фланг с Люка Дин, което пък даваше възможност на Педро Поро, един от героите на този двубой, да се изяви повече на терена. Кои са ключовите футболисти за Испания? Разбира се, те отличават се с колективна игра, това ги отведе и до финала, но кои можем да отличим, защото и Родри направи много силен матч, и Дани Олмо, като цяло няколко играчи така с сериозни претенции да бъдат. Преди някой да се намеси, искам да кажа, защото и вчера по Българската национална телевизия никой не го спомена, Фабиан Руис. Това е поредният фантастичен двубой, който изиграва за Франция. Човека няма загуба. 49 двубоя, поне в редовното време не съм проверял продължение до спи, но мисля, че и там е окей положението. Ключов за ПСЖ, ключов за Испания, изключителен футболист. Първото полувреме беше монументален. Имаше 13 пренасяния на топката в съперниковата половина, 4 ключови подавания в финалната третина. Беше един от двамата, които закриха Дембеле и Олисе, нали, в лицето на него и Родри. Изобщо Фабиан Руис просто искам да се спомене и изреже, да го има навсякъде това нещо, защото за мен неговата роля е изключително подценена в националния отбор на Франция, на Испания, извинявам се. И просто не чувам достатъчно хора да говорят за това, трябва. Така че сега другите могат да говорят. Друг подценяван играч е Микел Ояр-Сабал, защото той вкара 5-я си гол на световното първенство, с което изравнява рекорда за най-много попадения от испански играч на едно световно първенство. Давид Вия и Емилио Бутрагенио също имат по 5 гола в рамките на един турнир. Но как
Испания успя да ограничи тази атака на Франция. Франция за пръв път, откакто се измерва показателя за очаквани голове, регистрира толкова нисък индекс 0,3 очаквани голове за Франция в този матч. Как Испания успя да спре най-силната атака на това първенство? С защитата те я показват тази игра в защита цяло първенство. Мен Кукурея ми хареса много, пак така сърцато играе Марко Корея. Защитата на Испания наистина отново беше на висота и поздравления за футболистите, за селекционера. Наистина да спреш най-силното нападение на световното първенство е много голямо постижение. Но тук сега си спомням, че може би Родри беше казал след Евро 24: атакуваме като голям отбор, защитаваме се като малък. Тоест те са готови да се жертват, да дадат всичко от себе си, само да опазят вратата си. И може би наистина тази нагласа в футболистите на Испания, особено в защита, им носи тези позитиви и тези добри резултати. Голямото оръжие на Франция, преходите и бързите атаки, на практика ги нямаше нито една добра ситуация за гол в този двубой. Разбира се, всичко това може да се обясни с търпеливата игра на Испания, доброто позиционно владение на топката през целия матч, спазваха много добра дистанция. Родри в играта си и назад и напред се справяше също на огромна висота. Всъщност можем да кажем, че Родри се завърна към онзи Родри, който спечели и златната топка и много хора определяха за, може би, най-добрия хал в света. Ами той по всяко време, което играе за Испания, просто ролята му е такава, че му позволява да се върне към това нещо. Той специално в този матч имаше една задача, нали, като оставим на страна това, че цял матч беше като сянка на Олисе, да спира тия прословути преходи на французите, за които и ние си говорихме, че могат да станат голямо оръжие. Един бърз преход при тази позиционна игра, която иска да играе Испания, но испанците просто не дадоха топката на Франция да прави каквото си иска с нея, и затова голяма заслуга има Родри. За това как я отнемаше, за това как не даде. Олисе беше напълно обезличен и мога да кажа само от него. Фабиан Руис също перфектна работа в защита, но Олисе специално беше задачата на Родри. И за мен това, заедно с как умее да задържа топката и да разпределя, беше най-важното да обезличи, ако искаш, и халфовата линия на Франция, защото и там също не видяхме кой знае какво. И с промяна на полувремето пак не успяха да се обърнат нещата. Истината е, че единственият по-доминиращ отбор от Испания в последния месец е вчера Левски срещу Борец. Това е. Само едно полувреме. Първото беше напрежонка. Натискаха, но просто единственият по-добър отбор от тази Испания, който съм гледал последния месец. И Рейналдо. Левски и Рейналдо. Рейналдо на французите ще им свърши работа вчера. Тоест синия екип можеше направо да отиде. Последно за Испания, преди да продължим към Франция, защото за Франция има какво да се каже също. Да, това ли ще бъде новия световен шампион? Можем да кажем на база видяното, че Испания ще спечели световната титла. Иво. Питаш ме, аз пак ще си призная, преди световното първенство казах, че Испания няма да спечели световната титла. Обаче съм изумен и доста подцених факта, че Испания може да те бие по 1001 начина. Защото на европейското ги гледахме, Алваро Мората в ролята на плеймейкър, две безобразно силни крила и много атакуващ футбол, директен, с много удари, отдалече, отблизо, нямаше значение каква е дистанцията. Сега гледаме една умерена Испания, по-дефанзивна, повече задържа топката, малко повече има пасове по широчина, но играе изключително умно в атака и наистина факт е, че подцених на база на това, че не очаквах Испания да играе като на европейското, казах, че няма станат световен шампион. Това е явно отбор, който наистина може да те разкъса по много различни начини и за мен вчера гледахме бъдещия световен шампион. Освен това, трябва да похвалим и Луис де ла Фуенте, който стана първият треньор на европейски национален отбор, който постига
14 мача, първите с 14 мача без загуба, 13 победи и едно равенство, което е показателно, че наистина работи успешно с отбора на Испания, защото сме виждали и треньори, на които не им се получава в големи селекции. Франция, Дидие Дешан след мача, малко изненадващо за мен, направи коментар за съдийството. Той обикновено не говори за съдии, но сега го направи, като попита така риторично, поне според него, дали главният съдия е бил на нивото за полуфинал на световно първенство. Може би има предвид ситуацията, която ще покажем на нашия телевизор с едно влизане на Майкъл Олисе от Португал. 15-та минута. Може би това е картон, който не му показаха, да. Дори жълт не му показаха на Олисе. Да, чиста ситуация. Игра в център. Коментарите ви за Франция и за Дешан. Какво се обърка толкова за Франция? Според мен много си повярваха. Според мен наистина много си повярваха, че са най-добрият отбор, с най-силното нападение. Така горе-долу лесно стигнаха до тук, играха срещу силни отбори и така без много зор, дето се вика, стигнаха до тук и според мен си мислиха, че най-накрая ще го вземат този прословут реванш срещу Испания, пък ако може и на националния празник на Франция. И според мен това им изигра лоша шега. Другото, което ми направи лошо впечатление, моят любимец Майкъл Олисе, колкото и да го харесвам, може би в големите матчове прегаря, защото го същата такава постно представяне беше Байер Мюнхен срещу ПСЖ. Реваншът. Абсолютно. Значи в този матч, в който ти трябва да си най-добрият футболист, тебе те няма на терена, ти си фигурант. И си мисля, че това много се отрази на играта на Франция вчера. Нямаше креативността на Олисе, нали, тогава остава само Мбапе, защото и Дембеле не игра на някаква невероятна висота, там 2 удара, дето си говорихме с Иво в края, ама те никой не ги брои. Тъй, че мисля си, че да, Франция някакси очакваше, че така ще се потруди, ама ще си го вземе този матч и ще зарадва цяла Франция навръх празника, но не им се получиха нещата. Преди мачът Дешан акцентира на това, че ще бъде много важно кой ще поеме владението на топката и контрола над мача. Очевидно това не се случи. Испания се справи много по-добре в това отношение и Франция закономерно загуби. Въпросът е... Как е възможно да излезе с Чуамени и Рабиот срещу тая хафалина на Испания? Кое беше слабото звено? Иво ми изпревари въпроса, защото сякаш всички говорят за Олисе и като цяло за атомното трио напред, че са били безлични в атака, но за мен лично проблема беше в халфата линия. Твърде лесно испанците успяваше да просто надиграха Франция в халфата линия. Какво мислиш, Ники? Кое беше така най-слабото звено на Франция в този матч? Ние го казахме вече. Абсолютно полузащитата имаше супер много точно там отнети топки. От друга страна пък и не може да се изнася толкова много през Чуамени и Рабио. Разчитаха. Да, Дембеле почна силно, имаше един-два хубави паса, но след това чак ударите накрая му бяха. Така че първите и последните 10 минути може би, даже само много да ги отчетем като добри. Друго, когато се контузи Салиба и на неговото място влиза мисчер Лакроа, това разликата в класите, защото при защитниците знаем колко е важно това и за самочувствието, не е само тяхното ми на целия отбор. Когато знаеш, че за теб имаш Салиба и Опамекано, които се доказаха като едни от, може би, втората най-добра защита след тази на Испания, играеш по друг начин, като халф. Спрямо това, когато имаш някакво напрежение от това, че Лакроа... Знаем по принцип, че не е хубаво да се правят промени в защитата. Тая беше принудителна и разликата между Салиба и Лакроа, според мен, повлия на целия отбор. Главно на полузащитата, които в този момент вече мислят и малко повече какво ще стане, ако изпуснем топката. Отзад вече не сме толкова сигурни и това спече даже допълнително
хаповете. Така е, а и вече имаше несигурност покрай Люка Дин, така че две промени в защитата може би натежаха малко повече, но това, което за мен се видя като, поне се открива в този мач като слабо за Франция, че те не са толкова добър отбор като колективна игра и Испания буквално им преподаде урок по това. Иво, Дидие Дешан, какво ще кажеш за този специалист? Слава Богу, след няколко дена моя последния матч съсипа две поколения на Франция, взе една световна титла, за което браво. Вчера коментатора на матча около 20 пъти спомена как заслужава уважение, изключителни неща е постигнал. Една световна титла с тия поколения на Франция, с тия футболисти, които имаха, за мен е абсолютно тук е минимума, тук са му неговите постижения начало на Франция. Това е просто абсурдно. Вчера е негова основната вина за загубата. След матча и Мбапе и Шерки излязоха и казаха, че Франция не е играла своя футбол, че Франция е издишала тактически и технически и както поеха вината за това, че не са се представили на ниво, така ясно показаха, че тактически Франция не е била готова за този двубой. Лука Дин, говорихме го в предишното предаване, абсурдно е да го пуснеш срещу Ламин Ямал. Просто няма такъв вариант. Ако ти трябва атакуващ бек, пусни го в края, ако падаш. Той сега дори нямаш какво направи, защото Тео Ернандес е малко по-пробивен футболист от Лукадин. Лукадин има по-добро центриране, но пак е атакуващ защитник. Нищо съществено не промени през целия двубой. Не смени схемата да пусне втория нападател. Пусна Чуамени, който 2 мача не игра. Чуамени се обръща настрани около 4 минути и за да подаде му трябва още 8. Това е нещо, което всички фенове на Реал знаят последните 3 години. Той е трагикомичен на тази позиция и най-добрата му позиция също централен защитник, позиция на която той не иска да играе. Така, продължаваме. Матата не игра. По никакъв начин не промени атаката. Дембеле, значи едно нещо, което трябва да се признае на Дешан, извади Дембеле срещу Аржентина още през първото полувреме, ако не бъркам, в финала преди 4 години. Сега първото полувреме на Дембеле беше по-слабо от тогава. Загуби почти всяка топка, явно извън след първите 10 минути, защото явно не ги помня като хората, но след това загуби абсолютно всяка една топка и този човек игра 90 минути поради някаква причина. Брадли Баркола започва титуляр, въпреки че Дуе е по-добрия в пресата и в дефанзивните действия. Знаеш, че ще ти трябва това срещу Испания. Дидие Дешан е време да си ходи, време да освободи Франция от присъствието си и трябваше да си тръгне. 2022 не си тръгна, 2024 ще си ходи, не си тръгна. 26-та може би е годината, в която Франция ще се отърве от него. Честита му световна титла през 2018 и до тук с треньорската кариера. Не, може, със сигурност ще си тръгне. Знаем вече кой идва, постоянно се повтаря неговото име, няма да го казваме. И сега приключваме анализите ни за Испания и Франция. Само секунда, извиняй. Айде да чуем. Само секунда, последно. За Испания. Това поколение тепърва има още много неща да показва. Не споменахме Пау Кубарси на 19 години, може би най-добрият защитник на това световно първенство. Емерик Лапорт, който подцених, защото имаше много контузии през този сезон, също монументален. Унай Симон. Не мога да го спомена, защото има най-много сухи мрежи, той също спечели наградата вече. 7 точни удара във вратата на Испания. В плюс вчера, значи 10. 10 точни удара към вратата на Испания. Като повечето са като първия на Дембеле. Наистина в защита аз съм изумен от това, което Испания прави в дефанзивен план. Изумен съм от начина, по който стигнаха до финала и лошо ми се пише на всички останали отбори следващите години. И започваме с нашата игра за майстори. Започваме нашата игра, ще откриваме грешки благодарение на нашата колежка Дария Александрова, която се старае много да ни затруднява. И първият въпрос е: каква е грешката в този двубой от 86-та година? Дон Диего вкарва и двата гола. Това ли е грешката? Точно така, Бойко повежда първият въпрос. Къде беше ВАР тогава? Нямаше го. Продължаваме напред с мача Бразилия срещу Парагвай, ако въобще това е матч. Със сигурност Неймар не вкарва. Не знам кой е вкарва. Неймар тогава беше на 2 см. Аз също си мисля, че Каземиро в 2014-та. Матч за третото място. Значи Неймар със Тази игра сигурност моля да не игра. изрежем, аз нещо. Неймар ли е? Аз ще кажа Каземиро. Че не е Каземиро. Каземиро ли е, бе, братче?
Според мен резултатът не е правилен. Неймар има контузия в мача на Колумбия, която едва не го спира да той ходи. верно, братле. че нещо си Той- спока си прешлен, май Да, имаше нещо да. на гърба. Чакай, Чакайте, как бе, да е не бе, играл? Нидерландия бие, бе. Аз даже си мисля, че това е Парагвай, но както и да е, няма се излага география. Пише мач за третото място, Нидерландия бие, печели бронза тогава. Нека да видим какъв е верният отговор, къде е грешката. Победа за Нидерландия. Аз ви казах, че резултатът не е същия, но не знаех, че Добре, дай да видим. Мароко срещу Португалия. Групова фаза на световното. Матч не е на груповата фаза, а на 8 на финале. Да. Точно така. И победата си е за Мароко. Ето, че... Четвърт. Ето виж, а ти до Виж, сега че се се прави получава. на умряла лисица. Так, так. Дай Къде е сме. гола на Роналдо? Португалия, Харватия от тази година. Ако още... Чеса. Помислете внимателно. Не. Първо минутата е грешна. И Горе фазата е на грешна. четвъртфинал, да. Айде да, това е. Да. Това е друга грешка, която... това е грешка на- Това е фабрична грешка. Грешка на грешката. Оу. Добре, и последно Франция, Белгия от 2018. Гола е на Обсти. Няма Това идея матч как няма да знаете го тия забравя неща. никога. Не Това знам, е- аз тия новите не ги помня. Дай ми там Дон Това е Диего. от времето, когато Испания, Франция имаше истински лидер в защитата. Това матч намразих Роберто Мартинес, никога не мога го забравя. Добре, интересна игра отново. Продължаваме сега с нашите анализи за втория полуфинал, този между Аржентина и Англия. Бутът Меси като за последно, това заглавие буквално взреви нашето предаване в миналия епизод и имаше доста интересни коментари под видеото. Сега ще покажем част от тях. Виждам какво правите. Един арбитър, един разумен и един провокатор хейтър. Според мен е Джема хейтър. Да, Джем го няма да се защити в предаването, но да, всеки ще може сам да предположи кой, какъв е, особено след коментарите, които ще чуете след малко, вероятно ще се досетите кой е хейтърът. И така още някои интересни коментари. Аржентина е последната крепост на романтичен футбол. Майко мила. Има и други мнения, Няма които какво пък да чета повече. много ясно, че ги бутат. Ето, инвеститорите искат печалба, Меси има 500 милиона фена, няма как да рискуват да се замине в началото и да изгубят толкова зрители. Това е. Казах Кетч Федерацията. Е положението на световното първенство. Забравяте обаче, че в Аржентина играе гений. Всички знаете кой е геният. Не чети нататък, че много. Алексис Макалистър. Много И правописни да, грешки. ще си спестим другите коментари, но определено И не само. благодарим за обратната връзка, защото тя е важна и за нас. А сега, след като коментирахме в предния епизод за матча Англия-Аржентина, сега още малко тактически прочит или пък малко повече хейт по Меси и направо да почнем от него. Как се спира Лионел Меси в футбола? Когато играеш срещу добър отбор, поне на световни първенства, за сега така изглежда, човека има 3 гола не от Дуспа, също отбори от топ 20 на ранглиста на FIFA. Няма да продължавам по този начин. Меси е фантастичен футболист, дори на такива години говорихме го, че явно решението му да играе в Щатите се оказа правилно, защото е изключително свеж. Макар и знаем, цялата стратегия на Аржентина е основана на това. В момента, в който се загуби топката, Меси излиза от играта, заради това остава свеж толкова дълго време. Но Аржентина... сега трябва да ги хваля. Аржентина не е само Меси. Изключително силен турнир за сега на Макалистър, на Енцо Фернандес. Много силно на Лисандро Мартинес, който също доста силно, доста проблеми имаше с травми в Манчестър Юнайтед, но е на страхотно ниво. Нали? И най-големият фактор, изключително представяне на съдиите в мачовете на Аржентина. Ромеро все още няма картон, в предното предание го казах, пак ще го кажа, вероятно и след матч с Англия ще го кажа, че този човек поради някаква причина продължава да е без картон, както и другата половина, другите футболисти на Аржентина, не трябва да пропускаме факта, че аржентинците получават картон за всеки 20 нарушения, а англичаните пък, например, за всеки 6,5 нарушения получават картон. Нали, малко така са нещата, но знаем. Може би ще добутат Аржентина до финал, което може би ще е хубаво, защото най-накрая ще се обърне внимание на съдийство, защото в Англия ще гръмнат жестоко, ако нещо ги ощетят. Но наистина Аржентина не е само Меси.
Меси може да бъде спрян, но предвид в каква форма са и останалите футболисти на Аржентина, на англичаните няма да има никак лесно, защото Аржентина показва, че може да играе такова футбол, когато поиска. Томас Тухел също изрази мнение, че Англия ще намери начин да спре Лионел Меси, направи отправка и към това, че са се справили с Ерлин Холанд. Не знам къде е приликата между Холанд и Меси. Но... Да, може би във височината, но в годините назад много футболисти от световна класа са споделяли това, че Меси не може да бъде спрян едно в едно, трябва да се защитава отборно, а не с персонален пазач. Дори не може да сложи един човек, който да го следва през целия терен, защото и така Меси намира начин да се освободи. Така че въпросът ми към Ники е как ще стане опазването на Меси, кой ще се ангажира основно, дали ще бъде опорния халф, Елиот Андерсън или пък Деклан Райс, ако се е възстановил напълно от вируса, централен защитник, бек, как става опазването на такъв футболист, защото каквото да си говорим, той прави разликата за Аржентина. С едно действие може да промени хода на цял двубой. Добре де. Върви ли да кажеш, че Меси не може да се спре и че, примерно, Моуриньо седи и будува една седмица преди да играе срещу него и после мене да ме питаш как да го спре? Нямам никаква идея. Кажеш ми дефанзивния халф, добре, той ще го изтегли и че се разпадне цялата халфова линия на англичаните. Казваш, централният защитник Меси ще влезе малко по-дълбоко, Гехи ще се почуди той ли да го последва на Андерсън или да го остави, пак остава дупка. Бек абсурд. Меси вече повече виждаме през... Изявява се и на крилото, защото неговата роля е много свободна, може да си ходи където си иска, но главно през центъра, за да гради атаките, пък и да ги завършва, видяхме в повечето случаи. Всъщност не са в повечето, няма значение. Не може да бъде спрян. Предстои да видим. Тухел трябва да се покаже. На 39 години може да бъде спрян. Да, принципно, обаче малко по-трудно просто. Двама човека, минимум. Още няколко ключови дуела. Белингам срещу халфата линия на Аржентина, Енцо, Депол и Макалистър. И разбира се, Хари Кейн как ще се справи срещу аржентинските централни защитници. Обърни въпроса, защото Белингам игра отпред, Хари Кейн игра отзад. Добре. Това са грешни разбирания, пак да кажа. Да бе, ясно. Ще е интересно, защото реално така като гледам цяло световно първенство, с изключение на Деклан Райс, може би, Джуд Белингам е най-активният полузащитник на Англия с Елиот Андерсън, двамата. И ще е интересно там срещу аржентинските халфове, които според мен ще играят много здраво и Белингам няма да има тези пространства, които имаше примерно в матча с Норвегия и преди това в кой матч ме подсетете, вкара 2 гола. Тъй, че ще му е много трудно. Хари Кейн ще трябва бая и той да се потруди напоследък, така по-периферна роля имаше последните матчове. Тъй, че сега ще трябва да видим този голмайстор, въпреки че според мен той се поизмори тежък сезон и сега ще трябва да покаже класа и характер и наистина, тъй като така надеждите на Англия са върху неговите плещи. Ще видим дали ще мога да ги оправдае. Още един от тези, които прекараха голяма част от сезона контузени, се представя страхотно ниво. Визирам Белингам, защото той изпусна първата половина на сезона почти за Реал Мадрид. На световното е в върхова форма и другото, което е, не трябва да забравяме приноса в дефанзивен план. Той е буквално навсякъде за Англия и нали, всички коментират головете и асистенциите, които прави, включването в атака, но за мен приносът му в дефанзивен план е дори по-голям в дадени моменти от мачовете на Англия и не случайно на няколко пъти Тухел го пусна до Андерсън, пусна в един от мачовете, пусна Райс, даже бек, за да върне Белингам, за да има пък повече дълбочина в атака. Така че за мен играше турнира до момента. Ще видим с Стефан дали прогнозата ни за Родри ще се сбъдне след финала, но наистина Белингам е абсолютно навсякъде на този шампионат и не знам той как ще се справи с Аржентина, според мен по-ключово аржентинците как ще се справят с него.
За мен лично не случайно споменах тези два ключови дуела. Аржентина в халфата си линия разполага с превес, защото просто тези трима футболисти играят много силно заедно на терена. Ще видим все пак как Белингам и неговите колеги ще им противодействат и специално за Хари Кейн мисля, че ще му е трудно с защитата на Аржентина, но пък англичаните влизат с леко предимство, поне според коефициентите Любимеца на букмекерите. Златан Мадуеки не го коментира. То конус. Не. Пропуснем на Ако други. почне и този матч вече... Конус на колелца. Добре, спираме тук с нашите коментари и анализи, защото коментирахме за Аржентина и Англия в предишния епизод. Нашите зрители могат да си върнат и продължаваме с последния сегмент в нашето предаване в мишената. В мишената, сегментът, в който даваме прогнози, този път ще бъде малко по-различно, защото вече дадохме прогнозите си за мача между Англия и Аржентина в предишния епизод. Сега ще обърнем внимание на индивидуалните награди. Една от тях вече е спечелена, можем да кажем. Става дума за златната ръкавица. Най-добър вратар с най-много сухи мрежи. Това е Унай Симон от Испания с 6 сухи мрежи. Не може да бъде достигнат. Ако му защитят 6 гола в финала, ще е малко странно, може би златната ръкавица. Не знам точно. Съмнявам се да му защитят 6 гола, но ако се Да, случи, ще те черпи нещо. При голмайсторите Меси и Мбапе са лидери с 8 гола, Кейн и Белингам с 6 гола потенциално могат да ги достигнат. Как виждате тук битката за челната позиция? Не споменах и Микел Ояр-Сабал, но той е малко по-назад в класацията. Той Мбапе вече е извън играта. Не, значи. верно. Има още един матч. Има верно всъщност. Даже е доста по-добри шансове да бъде, че... Леле, аз го забравих. Аз не го броя този матч. Много Аз време си ги едно броя. повторение на финала в матч за третото място и да си го решат директно спора. Много зависи от матча Меси Англия и и Аржентина. Кой ще е такова? Кой ще... Прогноза, кой ще стане голмайстор? И ще има ли такъв единичен? Меси и Мбапе са с по 8 гола. Кейн и Белингам имат по 6. Това са основните фаворити. Не ми гледай в записките. Трудно, но ще кажа, понеже трябва да се смятат и коефициентите какви са, по-високи са сигурно за Кейн и Белингам. Ти си любител на коефициентите? Белингам. Добре, харесваме тази прогноза. Аз си Той ще държа е на висок. Мбапе. Защото Но то за Аржентина- Мбапе, бе. Твоята прогноза беше Хари Кейн в началото на турнира. така беше, ама сега ако ме питаш, си я Сега е сменям. за третото място. Сега играя за Мбапе. Сега цяла Франция играе за Мбапе. Защото, сега ще види, защото Аржентина ще бие Англия, ще ги отстрани. На финала Испания ще бие Аржентина. Испания може да спре Меси. И францетата ще го изкарат на милите англичани в матча за третото място. Добре, при асистенците Майкъл Олисе е лидер с 5 асистенции. Тук мисля, че трудно ще бъде стигнат. Макар, че Букайо Сака, Антони Гордън и Килиан Мбапе имат по 3 асистенции. Потенциално могат да го изравнят или задминат. И последно ви питам, кой ще бъде играч на турнира. С Иво така давахме смела прогноза преди полуфиналите, че Родри може да бъде носителя на Тя по наградата. всяка вероятност вече е на доста по-нисък коефициент даже. Така е. Но пък своите шансове има и Лео Меси, защото стигнали до финал. Ма той вече май 4 мена в дамача събра, той и Белингъм Тези има награди, там. да. Страшен каливер, мачка е. Ма то... 2014 помните ли как взе златата топка? Аз не съм бил роден тогава. 2014 взима златата топка с една асистенция в елиминациите. Това е. А останалия сезон? Говорим за За световното столата става първенство. добре. За столното първенство. Той тогава Роналдо печели също смисъл. Една асистенция. С другото, което си мисля, че ако Аржентина не стане световен Ще му шампион, дадат ще му я дадат така утешителна награда. Меси е логичният избор. Но Белингам аз си и заставам зад... Кейн. Аз си заставам зад Родри. Добре. И в класирането ни с прогнози, честно казано, споменай. няма да го споменаваме, но в края на нашото... Що не го споменават? Аз водя. Защото аз не играл 2 седмици. Аз водя с 3 точки все още. Всъщност нашите зрители ще могат да видят как е класирането. В момента Бойко е лидер с 82 точки, аз съм с 79. След това идва Янко с 74, Ники и Дженспо с 67 и Иво на абсолютното дъно с 62 точки. И това е без да е смятан матча на Франция и Испания, така че нямаше никакъв смисъл да го четеш. Не, сметнате. Сметнате! Всички сме с нули оттам. Те Испания Верно! спечелиха в редовното време. Да. Да. Ние всички прогнозирахме равенство или загуба. Моя защита не съм играл много от мачове. И аз не Поне съм играл 6. два от мачовете, но пък познах няколко точни резултата. Всъщност общо
И понеже... 12 точни резултата от 102 мача. Закривай, че трябва да си готвим за утрешното предаване. Закриваме. Не ми даде да кажа нито за голмайстор, нито за играч на турнира, това няма значение. Изплюй ги. Ако Клемант Юрпен, защото не съм гледал кой ще свири Аржентина и Англия, Не може да свири европейски съдия. Така ли са? Нищо, ще има поне един червен картон в Любимия този мач. съдия от щатите на Меси свири матч. Спираме Ще тук. има поне един червен картон в този матч. Няма значение кой го свири. Спираме тук, защото вече нашия монтажист ни гледа лошо. Това беше днешния епизод на Точно попадение. Надявам се да сте останали с нас до край, както никога. И дано и двата отбора паднат до вечер. До нови срещи!